Тук съм от 1970 година и бях директор на минното предприятие до 2005 година. Да кажа, първо не беше толкова красива природата. Тук бяха по-ниска растителността, не бяха така хубави дърветата, пък и ние може би не гледахме тогава колко е красива природа. България притежава много богато биоразнообразие. Тя е богата на видове от дивата природа, уникална. Имаме представители от животинските видове, които са и средиземноморски, и континентални, и така много богато със своите видове. Here you can see mosaic of pastures and grasslands and forests, and this is another reason why we have this so rich biodiversity attached to the area. Unfortunately, in the recent years, we can see evidence for abandoning the villages because the people are going to the big cities, and that means that we don't have cattle anymore that are breeding freely and roaming around by themselves, finding food and opening some spaces, which is actually one of the prerequisites to have this mosaic landscape here. So the solve that we see and our vision is that we are bringing back the nature and the wild animals and the wild herbivores. Процесът на възстановяване на зубрите е труден процес и дълъг. Отнема много години. Зубрите идват тук от далече, от Германия, от Полша, от съвсем различни местообитания и климат. И те трябва да се адаптират наново към новите условия. So today we are measuring the impact of grazing animals such as bison and wild horses with the use of drones. And we're trying to discover the changes in the landscape over the last 10 years. So what's interesting is that there's tons of research happening in African savannas, but not here in the European continent yet, because simply there is no large grazing communities to have as a subject. So that opportunity only came to existence in the last 10, 20 years when the comeback of these large herbivores are happening. So it's not just about bringing back an iconic species. Of course, it is beautiful to have a bison roaming and to have this kind of nice nostalgic idea of beautiful animals in the landscape. But it's more importantly is the function of the animal in the landscape that will promote a cascading effect to all kinds of life in the landscape. Дивите коне живеят на хареми, всеки харем си пази територията. Само възстановяването на всички едри тревопасни, като зубри, коне, елени, няколко вида елени, могат да допълнят цялата картина от едри тревопасни и така да видим тяхната екологична роля. В миналото хиляди благородни елени лопатари са обитавали тази част на България. Те играят много важна роля в екосистемата, хранейки се с трева,
храсти и дървета, така те поддържат отворените пространства, които са местообитание на хиляди други видове животни и растения, които биха измрели без тях, а същевременно самите елени са храна за хищници или шояди. The first thing you see when you pass the sign of Majarovo is the great scenery and the great cliffs in the crater of the volcano around. Then, in the middle of it, you see this old communist, post-communist town that at first glance looks like it's a ghost town, but actually it's not, and not like many other places in Bulgaria and all the Eastern Bloc. And all of this is because nature and biodiversity is coming back, and it offers people, as well as nature itself, lots of new possibilities. So I see young entrepreneurs coming back, and for the future I hope there are more and more coming here and developing the region. Потенциала на Маджарово и района в източни Родопи тепърва започва да се развива според мен, но според мен екотуризма и природният туризъм, въобще туризма свързан към природата е с неограничени възможности. Да, ето елате сега да ги видите. Аз дойдох за пръв път в източните Родопи 1995 година като доброволец и всъщност тогава се влюбих в източните Родопи, особено в Маджарово. И понеже от малък обичам птиците или шоядите, и това е причината да сме тук. И всъщност ние преди всичко сме природозащитници, но туризма ни дава една възможност да си изхранваме прехраната. В момента пътуваме към адаптационната волиера на черните лишояди, които пристигнаха от Испания средата на май. Те прекараха почти половин година в тази адаптационна клетка и днес ние ще отворим вратите, за да ги пуснем в природата. Тя е така направена, че отзад, без да виждат хората, със специален механизъм вратите се отварят и без никакъв стрес, когато решат да се напуснат. След толкова много години работа, месеци работа по строенето на волиерата, толкова месеци на отглеждане на птиците вътре, сега е много емоционален и важен ден да видим как първите ще излязат на свобода и как ще реагират отвън. Природозащитата съм от повече от 25 години. Много неща се промениха и това, което си мисля е, че най-важното е да работим за образованието на децата, тъй като това може би променя най-много човешкото общество. So the last couple of days we were organizing International Voucher Awareness Day here in Majarovo at the Voucher Center. This is how we call it, and the center is famous for. Well, for me personally, what I'm experiencing here during the festivals and the work with kids, this is something that really inspires me, because yesterday we had a lot of lectures with small kids, and I'm just
amazed how much they know and about nature. It's really fascinating how many information they have, and they're willing to share it. And this love for the nature, it's something that really inspires me to keep going. When I was young, because I'm local and I was born in the town of Kırjali, up until some point I couldn't see what really is around me. I was just taking it as granted. But when I entered teenagehood, I started going to this eco club where Christo was our leader and was taking us everywhere. And being part of that team now, I feel feel gratitude and an opportunity for me and for what I have already as experience so I can help my region, the place that I've been born in, develop again in more sustainable way, and people don't escape this place just because they don't have opportunities.